Бредо. Тежка бредня. Здравейте, Майнкрафтери, и добре дошли в следващия Build Battle епизод с господин Скамас, а.к.а. Файс. Хело, хело. Време е за Скамас. Абсолютно, ще ги скамазим този път много тежко. Хапнахме рибка и карагьос. Йоп. И клепче. В момента се намираме на карагьос тендовицата. Ето тук. С Бредо и One Pound Fish. One pound карагьос, поправка. Тежка карагозня, половин кило карагозня. Йоп! И този път няма да даваме супер пулп, за да може да печелим както подобава. Да, доста от вас ни казаха, че понеже даваме ниски резултати, това се отразява на крайната ни оценка, т.е. колкото по-ниска оценка дадем, толкова по-нисък резултат ще получим. Йоп! Штоинк! Штоинк! Окей, дами и господа, вече сме в игра и нека видим какви категории имаме тук. Имаме лейк, имаме кейк, лейк кейк, кендъл, касъл. Аз между другото гласувам за кендъл. Това е нещо. Кейк. Кейк. Ми, ще правим торта. Торт. Тортица. Аз ти предлагам първо да започнем с земята и нека видим какво може да използваме за пот. Добре, някакви идеи? Ми, нямам идея, аз мисля да започна да правя масата. Аз мисля да направя един жълтаки спот. Е така. Штоинк! И да, между другото, ако направим бигатска обаче маса. Една идея по-малка маса, защото едва ли ще ни стигне времето. Аз предлагам някъде ето тук да направим маста. Mm-hmm. И всъщност аз започвам директно самия плот на масичката. Е така, е добре. Да направим нещо подобно. Ми, да, ако се събира четно число, за да може да направим тортата, както трябва. Направим скамазна торта. И между другото, тук ако имаше такова, MC Edit Command, това ще става толкова бързо. Йоп. Особено за такива по-правилни форми. А в момента си играем по половин час, за да запълваме празните пространства. Което се чист камаз? Аз ще направя камаз. Камаз. Така... Ами... Дано съм отсерил първо кръката. Аз мисля директно да започвам с самата торта. Ще се опитам да направя нещо малко по-екстравагантно с вълна и после клей. Добре. Аз ще оправя маста. Малко. Окей. Между другото, маста трябва да е с един блок по-широк, сякаш. Да, с един блок по-широк, ако е, ще е супер. Добре, така страна. А, да, Саша ги разшира. Значи трябва да е още малко. Добре, аз се опитам да направя някаква торта, нещо подобно на торта. Поне основата. Ей, между другото, какво сетих, може да редуваме самите блатове, да стане скамазно. Да. Точно задължително ще ти предложа различни цветове ботните. Дъп, ще стане много яко. Не ще стане, ама ще го направим много яко. Така, що ги ня... Ето тук, е така. И ботните да са от... кафя във вълна. Да. Не как искаш това. Точно с една шоколадова. Йоп. Шоко и ванилия. Ей, ние трябваше да ги направим на... По обратен ред, обаче карай. Кот тако. Няма да обърна чак такова внимание, надявам се. Ей, тя не е центрирана, чак сега ще... Йоп, точно това ще я да ти кажа, че трябва да я центрираме. Ще центрираме масата просто, по нея. Може даже да направим някаква кръгла масичка, зависи колко време ще ни остане. Така да, ще тогнаме това. 4 минутки, окей. Това е добре. Те няма да гледат краката дали са размерни, просто ще направя тортата да изглежда по средата. Дъп. Трябва да се фокусираме главно върху самата торта, за да направим голям скамаз. Йоп. Даже аз знаеш какво, аз си мисля да я направим на някакво етажа. Не знам всъщност дали ще не стигне времето за това. По принцип ще е много яко. Добре, направих да изглежда горе-долу средата. Ето така, скамазнация. Ето тук, шоинк. Айде, включвам се с клинята. Да, един блок отвън да го правиш? Един блок отвън, да. С или без ъгълчета? С ъгълчета. И после най-вероятно ще ги махнем, зависи как изглежда. Добре. Да, ще трябва да махнем ъгълчетата на някои места. Ще направя така малко да се стича. Добре. А така, ясно да изглежда... леко стичния. Стичния. Штоинк?
направим реалистик кейк. Е така, ищойнк! Ооо, много яко стичане направих, трябва вижте като аз трябва стана супер. И сега едно. Белисимо. Белисимо. Я? О да, торта започва да изглежда доста, доста вкусна. Йоп. Добре, аз продължавам нагоре. И с малко, ако искаш да направим някакви декорации не отгоре. Не мисля да я правя чак толкова висока, първоначално идеята ми беше да я направим на някакво етажа, но едва ли ще стигне времето за това. По-добре после да се фокусирам върху самата масчика, да направим детайли и там. И да имаме една идея по-завършен билд. Окей, Штойнк! Чакай, че руша без дъща. Така, тук може би без загълчетата. Я не ми как ще изглежда това. И вътре мисля да я направя примерно розова. Йоп. Е така. Какво ще кажеш? Да. Или... Да, направи я така. Изглежда яко. Я така на етап на някакви петна розови. Направи я така. Аз започвам да я оформям малко отстрани, защото имам места, където трябва да бъде дооформена. Добре, okay. Ще направя на розови супер, петна. Не. Да, рандъм. Става супер, човек. Е, това е нашата торта. Между другото, остава ни сравнително малко време. Аз ще подготвя материали за самата черешка. Това го правиш от розов клей, right? Да. Окей, това значи, че ще направим черешката от червен. Даже имам идея. Имам бруталната идея, човек. Я не знам дали това ще... За прилича на черешка. Това прилича ли на черешка? Да. Legit черешка си е. Една минута имаме. Holy moly. Holy but Jesus. Това май няма да ни стигне времето. Няма да сложим много детали, за съжаление, но колкото толкова. И пак мисля, че е доста добре и към момента си гледа доста добре. Да. Добре, аз през това време ще оправя краката на самата маса. Ти си ги сложил точно в самите краичета, нали? Right? Окей. Okay. Мисля, че тук стана доста добре отгоре украшението на това. Да, ако искаш да сложи някакъв финаленска маса. Саш, не гледай. Без да гледаш, просто трябва да... Добре. После на самия финал ще видим какво сме изкамазили. Сложих много яка скамазия. Добре, аз ще се опитам да направя как краката. Айде! Не ли стига времето? Окей, точно в последния момент. Holy but Jesus. Yes. Добре, един крак е малко хладнал. Това е окей. Това е пуп, да бъдем честни. Но трябва да дадем окей. Да, ме окей. Нашата пуп няма окей. Това е Minecraft Court. Ей, трябваше да сложим чиния, бе. Нашата е изплъкана директ на маста. Нищо. Да. Това пак е... Аз съм good. Окей. Добре. Това е окей. Окей. Хаштаг попня. Да. Добна попня. Това е това? Умрява от яда, бе. Как е попня? Умрява е от тортата, човек. Да. Дейм. Каква е тази маса? Това не ги по идеята, ама. Да. Лейм. Окей. Бати вилицата. Прилича на тризъбец. Ами ножа. На някакво платно. Ей, това свестичката. Да, това за мен е гуд. И за мен е гуд, това е яко. Само че вилицата е... Пак тризъбец. Ето го. Мисля, че... Това е това. Кефът ли свестичките? Да, кефът това. Много се яки. Може да ги направим с такова с партикали. Нищо. Да, не се сетих партикали да сложи. Това е... Окей. Хаштаг попня. Това е окей. Тежка попия. Скамазия, мама ми, я души я. Да. Това е добро. Това е може би най-доброто до сега, което сме видели. Да, между. Това наистина е пропър. Това е много, много добре. Просто виж, хората изглежда, че познават играта доста повече от нас, защото не знаехме, че има такива глави, а те изглежда толкова яко. Да. What is this? Какво подяваш? Добре, човек, смисъл това някак... Направо трябва да се му дадеш пуп. Да. Да, ние сме на пето място. Да, обаче това наистина е пропър билд. Штойнк.
Нека ви какви категории има тук. Има елф, има бич. О, аз го съм за елф, между другото. Аре, елф да направим, аз съм за елф. Моля ви се, не гласувайте за бич. Не, за оне не бич. Майко ми. Портал, яко. Добре, като за начало искам да направя едно нещо, което е да сменя пода с дъртовица. Може, може такова. Може да направим портал към Ада, може да направим недър бриковица. Да, знаеш ли какво? Слагаме тук самия портал. Така че, нека започнем. Искам да го направя по-особен портал, между другото. Ще го направя нещо като кръгъл портал. Добре. Да направим нашия типичен портал. Ти ако искаш, може да засееш някакви дървета пред него. Ще направим нещо като алейка, може да сложим каманаци, такви с неща. Добре, а значи ще правим горска, аз мисля, че правим се едно ад, такъв портал към ада с Nether Brick. Не, да направим нещо горско, нещо различно. Защото вече мога да се представя какво ще правят повечето хора и... Добре. Няма се очудя сега, ако някой направи портал с очи и буски от нея глави. Боски, боски. Буски? Розовите, да, човек са. Просто... Добре, славам дървешени, сега ще ги напомпам с... Болмилчето. Те не трябваше ли да са по-дебели? Аха, да, да, да. О, така може да направим нещо наистина стабилейшн. Между другото. Оп, о. Тия четворните много ме кефат. Яп. Може ще да расте. Защо не ще да растат единичните, бе? Скамази. Скамазни. Значи четворните растат, обаче единичните нещат. What? Долни скамазни дръве. Еми, аз само четворен ще направя. И някаква ръкичка ще направя. Йоп. Окей, аз ще удебеля самия портал. Да изглежда малко по-масивен някакси, по-порталест. Защо няма трева? Защо няма трева, то сме някакво... Между другото, можеш да направим нещо в портал 2 тематика. Mm-hmm. Лошото е, че нямаме тревичка. Нямаме трева? What? Йоп. Не може да ползваме тревица. Не, аз имам друга идея, между другото. Да сложим от този колк дърта малко подзъл и трева, да направим пътечката от това. Да, с това прав материал. Да, да, да. Добре, аз не слагам малко от тази дъртня, ето тук. Ако искаш, все пак мога да сменят пода на трева. Все едно, както ви усетиш. Я да видим. Плод баям. А, да, ще го сменя на трева. Hold on, може се... Fuck, sorry. Nope. Добре. Чакай, сега. Ще сложа това на... Къде е Dark Oak? What? На къде работи тази пътечка? Ами... Към самия портал. Дърам, откъде да тръгва? Е така. Някъде от тук средата. Добре. И аз ще направя някакви каманаци. Ето тук, сега едно портал е вграден в някакъв камък. Добре. Може и да се справим, имаме още 3 минути. О, имаме просто точно време. Надяваме се да не флопнем този път. Няма. Ясна е работата. С всяката пътечка ще ги спечелим. Йоп. Окей. Добре ли става пътечката? Пътечката е супер, давай. Може да сложиш малко такова подзъл, колко си дърт, такива неща. Е малко по-разнообразна. Аз бих направил кътечката. Нова дума, кътечката. Хаштаг кътечка. Хаштаг кътечка. Ле-ле-ле-ле. Последно време съм на такова, на вълна нови думи. Постоянно създавам нови думи. Добре, как се получавате скамазието тук, които ги правя? Камерите. И сега смятам да направя портала от лилава вълна. Добре, аз изцяло се взех с пътечката. Окей.
И малко кабел не е, за да се сложи. Все пак. Добре, това дали ще мога да го запълня? Дано. Ще може. Би трябвало да може. Сега ще сложим и от... Аха. Добре, аз мисля, че съм почти готов със самия портал и я го погледна отдалеч. Изглежда ли, прилича ли на нещо? Да, кеф ме като някакво яйце. Да, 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 точно. Сега ще му направя рога. Те, не знам, малко по-страшен е такъв. Портал с... рога. Добре, какво ще кажеш по пътъчката? Оу, шит. Я секунда. Да видим. О, пътечката е бруталистична, човек. Сега от кварц искам да направя някакви рога на самия портал. О, сега ще виж какво ще сложа. Любимите ми детерейшени. За пътечки. Недър брик. Редстоун. Айде. Това е то. Последен напън. Трябва да направим нещо стабилно. Колко време има? Малко сравнително. Няколко минути. Няколко секунди. Холи моли. Добре, супер, супер. Протава се получи малко интересно, но за толкова време толкова. Цяло скамазията е пълна отново. Нищо не може да направя това, което бях планирал. Написах Штоинг на табела. Штоинг. Е, това е. Добре, добре. Да. Това тук е попля. The fuck, какво е това? Стъкло. Оу, шит, стъкло, да. Аз го направих от вълна, нали? Дженерик. Това... the fuck, какво трябва да е това? Това между другото... Оооо, не, сетих се какво беше това. What the fuck? Това го обръща директно, няма го гледам. Да. Смятай. О. Ето го. Тук мисля, че сме ги разцепили. Еми, да. Да се знае какво е направил. Обаче онова видя ли го там с черната вълна? Това беше елемент... Да, това е също от Portal 2. Ма това е скамазия. И човечето е макив чак толкова. Човечето е тежко изтвармено. Да. Това е интересно, това са цвете. Да. Ние цветята да ще сложим. Mm-hmm. Интересно, но е окей. Йоп. Аз не мисля, че не направихме нещо тази игра. Мисля, че не направихме на добре нещата. Mm-hmm. Скамазията май ще е пълна. But we shall see. We shall see about that. Mm-hmm. А гледай го то. Той идеята му е добра, но изпълнението му е нула. Много, много зле. The fuck. The fuck. Попия. Темата не е Nether, темата е... портал, уау. И такъв портал. Между другото, виж от тази страна има нещо интересно. От тази страна е готино. Правилно е малко по-интересно. Да, това също е от Portal 2. Добре бе, всеки прави Portal 2 тематика. Трябваше и ние да ги разцепим с някои човечета. Да. Това човече не влезе в това бе. Да. Не влезе в това. Опрота. Какво ще прави? Виж какво написах. Оуайо. What the fuck. Ооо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 о Да, много мазен. Много мазен. Много мазни. Добре бе, всеки път откриваме нови и нови неща в тая игра. Пирамидата е скамазия от всякъде. Да, тежка скамазня. Да, и той е променил времето. Holy shit. Това е яко, това е добро. Това ме кефи. Не е лошо. Май... О! И? Ето ги! Скамазите! Аз ти казах, пътечката ни направи играта. Да, да. И портала се получи добре, сравнително. И портала е супер. Добре, йоп. Добре. И пръснахме. Скамазията е пълна. Пръснахме. Буквално разплескане. Йоп. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Build Battle. Надявам се да ви е харесал. Буквално разплескахме хората от последната игра. Също искам тежко да направите вие и с лайк бутона, също така и с кръгчето, което ще ви доведе до канала на Нихча, което ще излезе след малко. Штоинг! Штоинг!
Тайминга истински. И да забравяйте да припреснете бутончето на Файс за субскрибе. И с вашето се следващия път. Чао! Чао, чао!